Може ли макара за 50 евро да става за сериозен риболов или това е пълен компромис? С тази топ 5 класация на макари до 50 евро ще се опитам да ви отговоря на този въпрос, а накрая ще има и една бонус, която надхвърля леко бюджета, но пък определено си заслужава. Преди да започнем, искам да направя едно важно уточнение, че тази класация е само за макари, които се предлагат в магазина ми Ванко Craft Fishing, така наречения Ванко Shop, и не се отнася изцяло за всички макари на пазара. Това са модели, които ние продаваме в магазина, хората реално ловят с тях и ни връщат отзиви. Така че, приятели, това са макари, които се продават доста и се ползват в реални условия. Ще ги подредя в възходящ ред от номер 5 към номер 1, а накрая бонуса, който най-много си заслужава, като размерът, който ще разгледам, е 2500, за да бъде само един размер, да мога все пак да ги сравнявам като тегло. И преди да започнем, ако имате модел макара фаворит в бюджета до 50 евро, споделете го долу в коментарите, независимо дали го има във Ванко Shop или нещо, ми бъде интересно да науча. А сега, приятели, оставям на страна тази дайва, която надхвърля доста бюджета и започваме по същество. На пето място слагам най-бюджетната от всички макари, която освен че е най-бюджетна, се продава и с навито качествено плетено влакно. Това е моделът Flix на японския бранд Атек и да, не се шегувам, бранда Атек е японски. Размер 2500 в момента е намален и струва едва 25 евро заедно с навитото плетено влакно. Навитото влакно на размер 2500 е с P рейтинг 0.8, а има и размер 4000, който е с по-дебело влакно. Размер 4000 не е намален и е малко над 35 евро, което отново е една доста ниска цена. Това, разбира се, е леко компромисна макара, която не предлага кой знае каква здравина и дълговечност, но все пак върши работа и доста колеги я ползват. Атек Flix се продава без кутийка, само с едно етикетче, в размер 2500, тежи 250 грама, при това заедно с влакното, т.е. иначе е малко по-малко, което не е никак лошо тегло за толкова бюджетна макара. Размер 4000, тежи 340 грама. Разбира се, не бих препоръчал тази макара за по-напреднали спинингисти, за по-интензивен риболов, но за едно начално запознаване с спининг риболова това си е едно много добро решение, заедно с плетено влакно, при това качествено. На четвърто място в тази класация, приятели, слагам Shimano Katana. Цената му е 46 евро, има 3+1 лагера и в този размер 2500, тежи 260 грама. Тежичка е доста опростена, но който иска Shimano в този клас прави компромиси. И въпреки че е опростена и доста тежка, усещането при въртене е приятно като за макара в този клас. И дори да не изкара дълго и да не е много дълговечна, марката Shimano е гарант за безпроблемна работа, поне докато е функционална. Барната е и като дизайн в този тъмносин цвят и дори кнопчето е като на по-скъпите модели. Дръжката, разбира се, не е на вид в короната, кнопчето не е разглобяемо, няма лагер в ролката, общо взето поосакатена е. Но пък е Shimano и въпреки многото опростявания заради ниския ценови клас, ще върши работа. На трето място слагам един модел от конкурентната на Shimano марка Daiwa, а именно Daiwa Ninja. Цената на Daiwa Ninja LT е малко под 49 евро, това е модел от 2018 година, но същите неща важат и за модела от 2023. Наред с Shimano, Daiwa е другият топ бранд и тук важат абсолютно същите неща за ниския клас модели. Малко лагери, по-високо тегло, опростена конструкция. С други думи, който иска ефтин модел от топ марките, прави много компромиси. Въпреки това при Daiwa Ninja нещата са една идея по-добре. Лагерите са 4+1, а теглото на размер 2500 е малко по-ниско, 240 грама. Разбира се, дръжката отново не е на вид, кнопчето не е разглобяемо, няма лагер в ролката, изобщо много опростена е. И тук ще кажа нещо много важно. В най-ниския ценови клас, какъвто разглеждаме в момента, моделите на Daiwa и Shimano определено отстъпват технологично на тези на конкурентните марки. И това е съвсем нормално, тук плащаме едни пари заради бранда и заради гаранциите, които той ни дава. А това, което ни дава топ бранда е, че дори в ниския ценови клас, когато макарата носи неговата марка, тя ще бъде напълно функционална и ще оправдае очакванията, ако те са реалистични. Предполага се, че когато някой си купува възможно най-ниския клас макара, той няма да ползва толкова интензивно при толкова тежки условия. Така че за едно запознаване с спининг риболова, така да се каже, тези макари са удачни, но не са удачни за хора, които практикуват много често. Купувайки си макара на недоказан бранд,
още повече на неизвестен производител, вие имате шанс да попаднете на нещо наистина по-добро от ефтините модели на Daiwa и Shimano, но има и шанс и да ударите града. Тоест макарата изобщо да не оправдава очакванията и едва ли не изобщо да не става. Докато при топ брандовете няма шанс да не става, но няма шанс и да е нещо супер в този ценови клас. При малко по-високия клас вече, около 100 евро, нещата не стоят така. Тук вече при моделите на Daiwa и Shimano има вложени достатъчно технологии и те определено започват да изпреварват конкурентите. Мога да направя същото видео и за класа до 100 евро, ако идеята ви се струва добра, дръснете долу в коментарите. Но в този ценови клас до 50 евро, според мен лично, определено има модели на по-непретенциозни марки, които си заслужават повече от най-бюджетните макари на Daiwa и Shimano. И сега стигаме точно до тях. На второ място слагам една макара на един друг бранд с големи традиции от миналото и не толкова в настоящето, Dam Intense. Всъщност марката Dam е с големи традиции от миналото, но за съжаление в днешно време вече не е така. Въпреки това моделче Dam Intense доста ми харесва за този ценови клас и затова си позволявам да го включа в тази класация, при това пред Daiwa и Shimano. Цената му е 50 евро, има 7 плюс 1 лагера и в размер 2500 тежи около 250 грама. За разлика от макарите, които разгледахме до момента, дръжката на Dam Intense се навива на винт в короната, както е при по-високия клас макари. Освен това, нопчето, ръкохватката на дръжката е разглобяемо. Това е един сериозен плюс за бюджетна макара. Луфтовете могат да бъдат обирани, лагерите могат да бъдат сменяни, изобщо може да се поддържа в едно добро състояние без да хлопа, както се получава при по-бюджетните макари, в които е занитено и неразглобяемо. Така че това са две прилични екстри за макара от такъв клас. Усещането при въртене не е чак толкова добро, както е при Shimano-то и Daiwa-та, особено Ninja-та върти много мазно, много гладко, но определено при макари в този клас, първоначалното усещане при въртене на чисто нова макара изобщо не трябва да ви заблуждава и не трябва да бъде ръководното при избора. При ниския клас макари това усещане се променя много бързо, още след един-два риболова. Много по-важни са разни други неща при макарата, които предпазват от износване и от разхлопване, отколкото първоначалното магазинно усещане. Така че моят съвет е при най-ниския ценови клас да не гледате колко мазно и гладко върти макарата в магазина. Това може да го гледате при по-високия клас макари. Просто защото в този клас много бързо се появяват износвания и луфтове и усещането се променя. И може една макара, която първоначално е въртяла по-лошо и по-грубо, след 3 риболова да върти много по-добре, отколкото друга макара, която пък в началото е въртяла много гладко и мазно. Едно от нещата, което ми направи добро впечатление при този Dam Intense е много доброто нареждане на влакното като за макара от този клас. И така, приятели, стигаме до първото място в моята класация. Там слагам една макара, която ми е много добре позната, продал съм много бройки на клиенти, има много отзиви. Ползвал съм и лично макари на този бранд и съм доволен от тях. И това е Tsurinoya Nano. Tsurinoya е китайски бранд, сравнително бюджетни макари, но с много добро съотношение цена-качество. Въпреки името Nano, този модел не е от най-малките и най-леки на марката. Цената тук е малко по 42 евро и това е размер 2000, защото просто при някои китайски марки няма размер 2500, но размер 2000 отговаря именно на 2500. Сравнявам го с останалите и размера му е точно колкото тях. Лагерите тук са 8 плюс 1, теглото е 230 грама, а усещането при въртене е много приятно. И за разлика от всичките, които разгледахме до момента, луфтовете тук заводски са много прилично обрани. Хващайки в ръка тази макара, усещането е за нещо по-скъпо. Дизайна също не е никак лош в този матов черен цвят. За съжаление, дръжката не е на винт в короната, минава през нея и се захваща от другата страна, но пък нопчето е разглобяемо. Честно казано, малко се колебах дали да сложа на първо място Dam Intense или Tsurinoya Nano. При Dam Intense дръжката се навива на винт в короната. Но тъй като имам доста повече опит и отзиви за Tsurinoya-та, слагам нея на първо място, защото се е доказала. Това бяха моите топ 5 макари от Ванко Шопа до 50 евро. Сега стигаме до бонуса, който е една идея повече от 50 евро, но определено си заслужава повече от всичките тук. Преди това обаче ще се радвам, ако споделите коя от тези 5 макари ви допада най-много или пък ако имате някой съвсем друг фаворит до 50 евро, споделете го също. А съвсем наскоро правих едно видео за 5 мита за риболовните макари, в които почти всички вярват. Това е най-гледаното видео в канала, ако сте го пропуснали, оставям го ей тук горе вдясно. И така, приятели, стигаме до бонуса, който е тук в тази кутия и той е на украинския бранд Фаворит, моделът Фаворит Sapphire.
От всичките тук до момента той е единствения с меко кълъвче. Това, разбира се, не е украинска макара, а е брандирана китайска макара на друга марка, но определено си заслужава. Цената на Фаворит Сафайр е малко под 59 евро и да видим сега за тези 9 евро повече какво получаваме. 7 плюс 1 лагера и тук вече при размер 2500 имаме 225 грама. И при това тук, освен размер 2500, имаме размер 2500S, какъвто е тази, която държа. S означава плитка, шалова спула и това означава, че може да я ползваме с тънки плетени влакна, без да навиваме километрични подложки. Освен това, дръжката се навива в короната, няма луфтове, а ръкохватката и нопчето е разглобяемо. И като стана дума за луфтове, и тук фабрично всички такива, както на ротора, така и в предавката, така и в дръжката и кнова са много добре обрани фабрично, както е при Tsurino Nano, което не е случайно. Изобщо този Фаворит Сафайр е една много прилична макаричка за цената си. Това не го казвам на базата на те екстри, които обсъждам тук, навиване на дръжки, разглобяваме кнопчета и така нататък, а на базата на много продадени бройки и на отзивите на хората, които ловят с нея. И така, приятели, ако се търсите бюджетна макара, тези, които избрах до момента, са едни съвсем реални варианти, които доказано вършат работа. Във Ванко Шопа сме продали доста от тях и отзивите от клиентите са добри. А ако за първи път попадате тук, може би ме познавате от основния канал Ванко Craft Fishing. Този канал тук обаче е с техническа насоченост. Тук на фокус са продуктите, такъмите и екипировката. И ако сте фенове на тези неща и това видео ви е било полезно, ударете му по един лайк и се абонирайте с камбанката, за да получавате известия, когато кача още някое видео. Това беше от мен, радвам се, ако съм бил полезен, давайте предложения за други полезни видеа в коментарите, бъдете здрави и до нови срещи!